Здравейте, приятели, аз съм Миро, вие с каналът Готвене за начинаещи и в днешното видео ще ви представя една рецепта за изключително вкусни свински вратни пържоли с доста нестандартна марината с оцет и чесън. Тя ги прави не само крехки, но и изключително ароматни. Откъде всъщност ми хрумна идеята да накисвам месо точно в тези продукти? Много просто. Още миналият месец ви представих друга рецепта, само че за индийско виндалу, в която ви разказах как португалците на дългите си пътувания през морето, за да съхраняват месото, всъщност са го накисвали точно в оцет, чесън и големи количества сол, за да могат да имат храна в открито море. Когато стигат до Индия, там индийците започват да му добавят от техните подправки и съответно се получава едно изключително интересно ястие, което обаче още тогава ви споменах, че ако не искате да слагате тези индийски силни подправки, може да експериментирате с някои български такива, които да са повече за нашинският вкус. Точно това направих и аз на рожденият ми ден и всички си облизаха пръстите, тъй като замених индийските подправки с малко червен пипер, може да сложите малко розмарин или пък мащерка, 2-3 щипки кимьон, които правят още по-апетитно месото и се получава наистина супер вкусно. Ще видите и 2-3 трика, които ще ви покажа, а гарнитурата ще бъде от печени картофи и гъби. Ако ви звучи интересно, гледайте цялото видео, защото има какво да научите. Преди да преминем към приготвянето, искам да благодаря на Вила Ямбол за това, че избраха да спонсорират днешната рецепта. На фокус ще бъде тяхното страхотно вино Кабиле, Маврут и Каберне Совиньон. А само преди около 2 седмици качих друга рецепта за топло предястие с праси гъби, при което ви показах друго тяхно вино, а именно Мерло и Каберне Совиньон. И двете вина са страхотни, което и да изберете няма да сбъркате. Малко повече за него по-напред във видеото. Ще започна с мариноването на месото, тъй като на него ще му трябват няколко часа. Това пред мен е килограм и 600 свински врат, което е абсолютно достатъчно според мен за 6 хубави пържолки по около 250-60 грама. Ако вие искате да ги направите по-големи, няма никакъв проблем. За по-малки не ви съветвам, тъй като ще станат толкова ниско грамажни, че ще трябва да слагате по 2 в порция. Ориентировъчно си маркирам така пържолките, за да мога да ги нарежа горе-долу еднакви, като в моето случай дори ще изкарам 7, тъй като иначе ще станат много дебели. Колкото по-студено е месото, толкова е по-твърдо и по-лесно може да нарежете правилни, хубави прави пържолки. В моят случай, моето е малко меко, тъй като докато го докарам до вкъщи, беше в колата около 1 час. За да се улесните, може дори да го вкарате в фризера за 20-30 минутки. Посолявам обилно всички пържолки, тъй като са доста дебели. Не се притеснявайте да сложите визуално така повече сол, отколкото смятате, че е необходима, защото е хубаво самото месо, както и гъбите и картофките в последствие да се готвят със солта, а не когато вече ги извадите готови да осъзнаете, че са безсолни. И дори да ги посолите, няма да е същият ефект и да са толкова вкусни, както ако са се готвили с самата сол. Сега в една голяма купа смесвам една кафяна чашка винен оцет, като е хубаво той да бъде по-мек, а не с много остър и силен аромат. Не се притеснявайте, няма да се усеща в финалният резултат чак толкова кисело. Просто, може би повечето от вас знаят, киселината помага месото да стане много крехко и то сравнително бързо с кратко мариноване. Стискам 2-3 скилитки чесън. Ако не сте големи фенове на чесъна, може да намалите количеството дори до 1 скилитка или изцяло да го пропуснете, но според мен това е чара на тази рецепта. Точно оцета, чесъна и другите подправки. Ще добавя съвсем малко червен пипер, около 1 чайна лъжичка, 2-3 супени лъжици зехтин, може да бъде и олио, разбира се. Не прекалявам, тъй като свинският врат си е доста мазничък. Слагам и няколко врътки черен пипер. И по желание може да добавите и някаква прясна билка, в случая аз имам розмарин, който смятам, че доста добре ще се върже. Накълцвам го леко, за да може да си освободи повече от аромата. И мятам и него към маринатата. Слагам пържолките и размачквам хубаво, за да може всяка една да се овкуси добре. Стречовам и оставям на студено за 4-5 часа. Имайте предвид, че оцета и чесъна са доста силни и интензивни, така че ако ги оставите за повече от 12 часа, може би чесънът доста ще се усеща в крайният резултат и това може да не се хареса на всички. Така че 4-5 часа мисля, че са достатъчни. Тук вече съм си измил подготвените гъбки, в случая това са кралски печурки и тъй като ги приготвям по тази техника, няма никакъв проблем да ги измиете обилно с вода, тъй като искам да се получи
нещо като гъбен бульон в тавичката, затова използвам толкова малка тавичка, да може гъбите да са на скупчени и водата да не се изпарява чак толкова много, както ако бяха в голяма. Посолявам обилно, вкусявам и с малко зехтин. После ще използвам този гъбен бульон или поне част от него за приготвянето и на пържолите. Слагам 1-2 стръкчета мащерка, която смятам, че чудесно си подхожда с гъбките. 2-3 врътки черен пипер, разбърквам леко и мятам във фурната на 170 градуса. Ще ги пека около 30 минути, като най-хубавото е, че това нещо може да го свършите дори и от предния ден, за да са ви готови гъбките и да се съсредоточите върху месото и картофките. Гъбките са във фурната от около 15-20 минути, сега леко ще ги поразбъркам. Виждате как са си смалили обема и са пуснали доста бульонче, което ще направи нашите пържолки още по-вкусни. А по принцип може да го използвате директно и за гъбен сос, ако желаете. Връщам обратно за още 6-7 минутки. На гъбките им трябваха само 25 минути, 30 мисля, че щяха да им дойдат доста, но това е защото количеството е сравнително малко, а имайте предвид, че всяка фурна пече различно, така че може при вас да отнеме малко повече време или дори пък по-малко. Като нещо, което пропуснах да кажа преди малко е, че печенето беше с вентилатор на 170 градуса. Пържолките вече са много добре мариновани. От оцета и чесън охаят толкова апетитно, че направо устата ми се изпълва с слюнка още сега, както са сурови. По принцип може така да ги наредите в тавичка и директно да ги хвърлите във фурна, разбира се отгоре с фолио. За час и половина ще са прекрасни, но един начин да ги направите още по-вкусни е като ги запържим на тигана с малко брашанце оттупани. Така отвънка се получава една още по-апетитна коричка и после пак на бавен огън на по 150 градуса за час и половина във фурната стават направо мозък. Тук съм си обелил, както виждате, малко картофки, които ще бъдат всъщност втората част от гарнитурата, освен гъбките. Нарязвам ги на ситни хапки, малко по-дребни от тези за яхния, за да могат да се сготвят сравнително бързо и паралелно с пържолките. Ще си нарежа и малко розмарин за картофките. Няма да им слагам чесън, тъй като в самите пържолки има доста. Хвърлям розмаринчето. 2-3 супени лъжици зехтин. Може да сложите и малко масълце, ако желаете, още по-апетитен цвят ще получат. Щедро количество сол, за да могат да се сготвят с солта, да я дръпнат навътре и да се усещат много по-вкусни. 2-3 щипки пушено червено пиперче и разбърквам добре. Сега ще ви покажа един малък трик, който си открих така наскоро за печенето на картофки, тъй като искам да са с хубава коричка, да не стоят като варени и просто задушени. Единият вариант е да им сложите алуминиево фолио за половината печене, после да ги откриете и така нататък. Но друго нещо, което е всъщност може би по-лесно, е да намокрите една хартия за печене с размер горе-долу колкото на тавичката. Намачквате я леко и я слагате отгоре. Идеята да се намокри и да се намачка е просто за да стои по-хубаво отгоре, защото иначе се опъва и се свива. По този начин част от парата остава отдолу и помага картофките да се изготвят добре, но друга част от парата, която е излишна, ще се изпарява отстрани и по този начин за около 35-40 минути картофките ще са с много хубава консистенция. Накрая махате хартията за 5-6 минути само да придобият и още по-апетитен цвят и ще са чудесни. Вкарвам във фурната на 170 градуса. После, когато добавя вече и пържолките, ще намаля на 150. Слагам един голям тиган на котлона да загрява. В чинията пред мен съм сипал един пръст брашно, в което ще оттупвам пържолките. И тъй като след като изваря и последните пържолки, като ги запържа, ще трябва да деглазирам тигана с малко червено вино. Ще отворя една бутилка кабиле, както споменах в началото на видеото. Фокуса днес е върху Маврут и Каберне Совиньон. Мавруда ми е един от любимите сортове грозде и виното, което се получава от него е така с изключително добри качества, поне по моя вкус. Конкретно това на кабиле, което е комбинация между Маврут и Каберне Совиньон, също е чудесно. И само като ви изброя част от нещата, с които може да го комбинирате, ще разберете защо е едно от любимите ми. Например, пица, паста, барбекю, местни зрели колбаси, както и сирена. Това покрива в общини 90% от нещата, които обичам да хапвам, така че в комбинация с виното са просто перфектни. На здраве!
В аромата се усеща синя слива и боровинка, което е много добре. Виното не е прекалено сладко, точно по моя вкус. А сега нека се върнем на пържолките. В тигана капвам 3-4 супени лъжици мазнина. И така с леко притискване отупвам пържолките. Нагласил съм котлона на умерен огън, за да не е прекалено горещ и да загаря брашното. Не бързам да обръщам пържолките, изчаквам ги около 3 минутки, за да може да получат един прекрасен златист цвят отвънка. Ето така, по този начин. Първите 3 са готови, вадя ги в една голяма тава и продължавам така с останалите. Извадих и последните пържолки, отседих излишната мазнина и сега деглазирам тигана. Слагам горе-долу една чаша вино. Оставям виното да покъкри 1-2 минути и да обере всички вкусотии от дъното на тигана. Тук към него ще добавя и бульона от печенето на гъбите. Наливам в тавата при пържолите и покривам с алуминиево фолио, така че да могат да се задушат много добре и да се ароматизират от този сос допълнително. Тук на картофките вече им махнах хартията за печене, изглеждат чудесно. Много добре са се запекли, но мисля, че ще им трябват още 5-6 минутки, така че ги оставям и вкарвам пържолките отгоре. Като внимавам да не скъсам фолиото, намалям температурата на 150 градуса и слагам 5 минути за картофите, след това ще сложа още може би около час и 15-20 минути и за пържолите. Когато пържолките наближат края на печенето си, може да се завърнем и към гъбките. Нали не си помислихте, че съм ги забравил. Нарязвам гъбките на слайсчета, като не ги правя прекалено тънки. Хубавото на този метод, когато предварително сме ги изпекли на фурна, е, че в тигана почти не се свиват. Ще си останат приблизително с размера, на който ги нарежете. В тигана добавям 2-3 супени лъжици зехтин. Може да сложите и малко масълце, което ще направи гъбките още по-вкусни. Сипвам гъбките. Гъбките от печенето са си добре овкусени. Ще им сложа само 1-2 щипки сол, тъй като ги опитах и ми се струва, че няма да им навреди. След 5-6 минутки цвърчене в тигана, гъбките станаха златисти, така че мога да им хвърля малко пресен магданоз за свежест и съм готов и с това. Между другото, тъй като снимам и готвя едновременно и днес правя 2-3 рецепти, картофките ми вече са леко поизстинали, така че за да ги затопля, ще ги вкарам във фурната, когато махна фолиото на пържолките. Същото може да направите и вие, ако правите рецептата малко разпокъсано като мен. Сега да погледнем какво се случва след час и 15 минути. Пържолките ухаят просто скандално и изглеждат доста добре, така че ще ги вкарам за още 5-6 минутки, колкото да се постоплят и картофите. Изключително сполучлива рецепта, приятели. Месото направо се разпада само с виличка, дори не ви трябва и ножче. С гъбките, картофките, чаша хубаво вино, страхотно предложение за празниците. А и не само за празниците, дори през уикенда, когато имате повече свободно време, може да си направите нещо вкусно. Преди да се разделим, искам отново да благодаря на Вила Ямбол за това, че спонсорираха днешното видео. На вас на здраве и весело посрещане на празниците!